Здравейте, приятели! В това видео ви представям Phalaenopsis Yafon Black Snake номер 13 по тетраспис номер 5 Blue. Растението е при мен от почти една година и е закупувано от Orchi Bias или там както се произнася, защото не съм много сигурна, как е даже на английски. Ето ще ви покажа тага. Цвечето е отворено преди ден-два даже а, и има още едно, което скоро ще се отвори, още една пъпчица. А, честно казвам, не знам какво точно очаквах като цвят, но със сигурност не очаквах този цвят. А, имайки в предвид тета разписа, очаквах повече от него да е наследило нещо. А, съответно, не е моят тип цветче, Комбинацията от цветове е списал окей съм с бяло и червено, или жълто и бяло, няма проблем. Обаче, комбинацията червеникаво и жълто, просто не е моето нещо. Иначе цвечето като цяло е симпатично, кръгличко, не е дребно, сравнително едричко е за такъв тип растение, защото и самото растение не е много голямо. А, много добре се развива на корени и както виждате това всичко е за една година постигнато. Листенцата, ето, тук има малко опетняване заради недостиг на а, минерали и други хранителни вещества, което е разбираемо на лезимата. Почти не съм турила, но най-новото листо може да видите разликата. А, какво да ви кажа друго за растението? Да, имам си компания. А, гледала съм го, като всички останали фаленопсиси. Това е а, саксия. Пшестица. А, да. А, или осмичка беше. Не съм много сигурна. Не е съвсем стандартната. Както виждате, даже не е надъбчен, защото тогава не разполагах с а, малките саксийки, които по принцип ползвам. Тези 7 см тук а, не му обръщайте внимание. А, това не е саксията, с която пристигна растението. Засадено е в а, корички и мъх. А, и има керамзит за дренаж. За съжаление, цвечето не е ароматно или все още не е пуснал аромат, дори и да има такъв. А, може би след няколко дни възможно е да пусне нещо, все пак тетрасписа си има, макар и лек аромат, има такъв. За блекснет нямам представа, не съм го имала него като вид. А, но това е резултата от тези два родителя. Толкова от мен и от Каленопсис Яфон от Снейк по детраспис Бум. До скоро!